Добър вечер, 30 януари 2014 година, 19.30, малко след 19.30, започва социални диагнози с Илиян Илиев и Йордан Йорданов. Очакване е едно интересно предаване, което вече бе оприличено някъде с битката за Сталинград. Аз по-скоро го бих сравнил. Това, което ще следва, е нещо като битката при Кана. Съжалявам, че на някои администратори ще им се наложи да потърсят в Google от какво точно искам да кажа, но се лави, както казват французите, започваме с новини. Интересна седмица. Безкрайно интересна седмица. Президентът Плевнелиев реши да разсея слуховете, че ту обслужва приятелския кръг Капитал, ту полягва пред ГЕРБ. След редица непримислени, но финансово смислени за семейството действия, изведнъж президентът реши да се намеси с бутонките във възела наречен избирателен кодекс. Инициирането на референдум в три точки за мажоритарен елемент, задължително гласуване и електронно гласуване свари управляващите в разкрачена позиция от конфликта, който водят вече с президента Първанов. Поради тази причина вече втори ден те лъсва явната им неспособност да изградят адекватна позиция, защо аджеба гражданите да не решат как да се гласува. Отговорът е прост, защото след това ще вземат и да решат за кого да гласуват. Всичко хубаво, но остава един въпрос, как става така, че двама президенти, един бивш, един настоящ, за има-няма 10 дни, на два пъти свалиха в нокдаун управляващата коалиция. Може би е вярна приказката, че президент президенто око не вади. Миналият уикенд хиляди заралии приготвили пуканки и други лакомства в очакване на кървавата битка между комунисти и социалисти в града, останаха разочаровани от развилото се театрално действие. Очакванията едните да извадят пушките на бащите, а другите да изкарат младежкия плам, претърпяха крах. Всичко се обърна в едно махленско каране, напускане, тук-таме някоя попържня. Както се вика, развалиха хубавия бой с каране. Старите кримки, закалени в безпройните битки за оцеляване на контроли за финансовите потоци в партията, бяха по-подготвени от гладните лъвчета, търсещи своя пай от плячката, наречен власт. Очакваме скоро кървавите сцени на този трагичен екшен да бъдат излъчени за зрителите като продължение и да задоволят очакванията за една мътна и кървава драма. И отиваме в Пазарджик от Стара Загора. Продължаващото дело в Пазарджик срещу имамите, обвинени за разпространение на радикален ислям, продължава с огромен успех за имамите. Успех засенчваш дори цирк Добрич, гостуваш понякога в града. След като миналото заседание прокуратурата, изненадващо за нас, но явно не и за подсъдимите имами, се отказа от две от обвиненията, днес единият от подсъдимите, имам в Пазарджишкия цигански квартал, отказа да стане при влизането на съда. Човечецът обяснил, че става само пред Алах, което е странно, защото в Корана пред Алах се пада на колене. Все пак съдията показал незнание върху свещената книга и приел на доверие обяснението. Очаква се на следващото заседание всички имами да си седят, а съдията да стои прав. От днес старозагорските старейшини ще се подписват вече под 700 лева заплата. Един против, двама ренегати, които гласуват въздържал се, и пълна глухота към ропота, носещ се от подножието на стълбата, където простолюдието плаща данъци и тихичко псували, псува. Появиха се веднага подли сплетни, че увеличението на данъците, което гражданите ще платят в размер на 460 000 лева, едва ли не покривало необходимите 460 000 лева за гласуваното днес предложение. Враговете на общинските съветници дори стигнаха до там грубо да показват правата, да погазват правата на старейшините да си гласуват каквото си искат. С това си поведение зарали и за пореден път доказват, че имат странни разбирания за необходимите нужди на един политик. Местим се в Сливен.
Цял Сливен се възпротиви на Делян Пеевски и кметът на Сливен бе принуден да оттегли предложението за разполагане по договор на 22 павилиона тип лавка, след като цялата общественост въстана срещу опитите на младия олигарх и приятеля му банкер да наложат монопол над разпространението на тютюневите изделия и по-важно над свободните медии и информацията. За съжаление, зарали късно разбраха за подписания преди няколко години по тъмни доби договор с посочените контрольори на политически и финансови потоци, опитите на Живко Тодоров и общински съветници да отговорят на желанието на града да остане извън контрола на медийния монопол, уви, разбиват се в железните клаузи за неустойка, подписани от предишното управление на общината. И последната новина. Българското правителство е готово да демонстрира пред европейските партньори, че страната успешно се бори с беднотията и почва да настига по стандарт средните нива на европейските икономики. Заедно с това ще се покаже, че интеграцията на ромския етнос върви с темпове при изпълняващи европейските препоръки. Оказва се, че младите циганки майки, галено наричани от мъже и роднини каса кученце, прасе кученце, каса кученце, каса прасенце, получават до 1100 лева месечно помощи от бюджета по 16 различни вида програми. Сега Социалното министерство предвижда да отпусне някои милиони за обучение на татковците да управляват семейните инкубаторни ферми. От ромската фондация Романи Бах с гордост заявиха, че държавата заслужава да бъде обичана и обещаха, че за 2050 година ще имат готов хим на Република България с нов текст и сакралното заглавие «Ах, Ромале, ох, Джабале». Това бяха новините за днеска. След рекламите с моя съпродуцент и ко-водещ Йордан Йорданов ще се пуснем в дебрите на Фейсбук и политиката. Оцеляхме в кризи, преодоляхме девалвации, избегнахме катастрофи. Това, което ни ни уби, ни направи по-силни. Дедов имоти. Успех, гарантиран от труд и опит. Автомивка Сити. Измийте си колата, докато пазарувате и се забавлявате. Услуга с най-високо качество. Автомивка Сити. Мол галерия Стара Загора. Производство и доставка на бетон и бетонови смеси. Сити Бетон. Така, вече сме след рекламите. Потривам доволно ръце, защото съм зареден с енергия. Аз от такива ситуации, които ни предстоят, се храня, както се казва, моя политически вампиризъм. Тази вечер с мен е моя съпродуцент и ко-водещ Йордан Йорданов, който е сложил костюм, вратовръзка и бач. Колега, тая вечер вие като гост ли сте или като делегат? Добър вечер. Ами, как да кажа? Аз смятам, че съм делегиран гост. Да. Вечер на това предаване. Да. Интересно решение. Откъде започва всичко, уважаеми драги зрители? От, да кажем, май месец, юни, юли, август започна една война, която първо беше на малки битки тук, таме по бойното поле, след което започнаха агресивни и пълномащабни бойни действия. Атака от едната страна, контратака от другата. Така или иначе, разделението беше по
линията не на егоцентризма на двамата администратори, а аз винаги твърдях още в началото, че става въпрос за политика. Политиката така, както я разбира единия, и политиката така, както иска да я скрие другия. Войната достигна своя апогей, започнаха да се изпращат заплахи, разменяха се обиди и в един момент се изправихме пред патовата ситуация до неделя, ние да бъдем политическите амбициозни, а другата група да бъдат аполитичните жители. И, колега, ние сега какво става? Защо започнахме се занимаваме с политика? Ти си администратор на групата, ти си я създал. Ами, това започна от преди няколко месеца, когато нас ни обвиниха, мен като администратор на групата Истината за Стара Загора, членовете на групата за Истината за Стара Загора, че имаме политически амбиции да ставаме политици, да правим политика, че използваме групата с политически цели, натрупване на дивиденти през времето, в което съществува тази група. Ние многократно сме заявявали, че наистина правим и се занимаваме с политика. Но тази политика, която е различна от амбициите и от вижданията на истинските политици. Ние правим политика за гражданите. Аз вътрешно в себе си и понякога споделяйки, казвам, че ние правим социална политика. Ние искаме да бъдем контрол, да бъдем коректив, връзката между властта и гражданите. Искаме да наблюдаваме процесите, които стават в нашия град. Искаме да виждаме какво политиците, хората във властта вършат и работят за нас. Ако това е политика, значи ние правим политика. И успяхме да се скараме с абсолютно всички. Така е. Не отричам, че понякога тона ни и критиките са по-силни към един. Но също така и похвалите, когато си заслужава, са достатъчно силни. Когато има критики, ние сме честни, коректни, споделяме нашите виждания, нашето несъгласие и нашите критики. Но когато всичко е така, както гражданите го искат, когато е в полза на гражданите, ние естествено, че отбелязваме заслугите на всеки един, който е взел участие в това да се осъществи. Така че с ръка на сърцето мога да кажа и да заявя, ние нямаме лични отношения и лични някаква лична неприязън към някого, било то от властта, било от работещите в институциите. Ние просто показваме това, което всеки един от нас, седейки в барчето на кафе или между приятели, споделя. Ние го показваме, за да може да стигне до хората, до които е отправен. За същото време, за което говори Йордан, уважаеми зрители, ние успяхме да похвалиме няколко пъти кмета и да се скараме няколко пъти с него. Ние успяхме да посочиме добри неща, направени от областната, успяхме и в същото време да покажем и неща, които не са станали. Успяхме да се сдърпаме с реформаторите, синьо единство. Абе, въобще всеки, който си заслужаваше доброто, го получаваше, но и тези, които бяха сгрешили, също не ги оставяхме без да преминем през тях. Или това се нарича политика. В същото време нашите противници непрекъснато тръбяха чрез своя основен господ, вожд, лидер, диктатор, човека хванал Бога за шлифера, че виждате ли, аполитичността е доста характерна за тяхната група, там политика не се прави, те единствено и което си представят е да работят за благото за града. Ще помоля колегите да заредат един пост, за да не бъдем голословни, за да видим как репрезентира групата нейният администратор, господин Янко Янков. Едната група твърди, той има политически цели и не върши нищо като акции за града и хората, а само търси популярност за политическите си амбиции, което неведнъж вече, които вече са признавали неведнъж бъдещите кандидат-политици.
Значи вие там сте членове, участвате в политически проект. Другата група, нашата, групата на Бареков, няма такива амбиции. Те са политически ориентирани, злобни интриганти. Или ние сме политици, злобни интриганти, а другите са деца века, чакаме да ги разпънат по кръстовете, защото безгрешните знаете какво се случва с тях. И всичко беше така до неделя, когато изненадващо на учредителния конгрес на България без цензура, ръководителят на групата, администраторът, заедно с още 9 човека, се появи на конгреса в НДК, където бяха учредители. Въпреки твърденията, че били гости, били отишли да говорят или така нататък, уважаеми зрители, има закон за политическите партии в тази държава, който много ясно разписва правилата по какъв начин се става член на политическа партия и как се формира тя. Гости на въпросния конгрес са били Мария Динева, Евгений Жеков, в качеството си на лидери на Земеделски народен съюз. Там е бил и Тихомир Томов, гост, който е също е представител на политическа партия Сила. А интересно, че въпросните гости в кавички от Фейсбук групата, групата за истината за Стара Загора са били на мястото на делегатите и всеки един от тях е получил делегатска карта, която ние сега ще ви покажем. Моля ви, колеги, да видим картата, с която се влиза в залата. Както виждате, синя на цвят, с древен български знак, България без цензура, делегат, задната страна, виждате на картата, гласувам. Всеки един, който е влязъл в залата, не като гост поканен лично, е получил такава делегатска карта. Всеки един е получил бач, където тази делегатска карта е сложена, за да може да покаже своята принадлежност и да бъде допуснат в залата. Обясненията, уважаеми зрители, че това били гости, че те не били членове на партията и така нататък, се обезмислят от един документ, който всеки един от тях разписа на входа. Ще ви помоля да покажете устава, който те явно не са разчели и който, разписвайки на входа документите, които са им дали, го приемат. И ви цитирам обградената точка 7 от устава, че учредители на България без цензура стават неговите членове с факта си за участието в учредяването. Това е закона за политическите партии. Устава го прегледах и начините, по който ще се структурира партията на господин Бареков. Като човек създавал една друга партия преди 10 години, която се наричаше Новото време, и като човек приближен до хората, които в момента стоят организационно зад структурирането на партията на господин Бареков, мога да ви уреда, че устава начините на провеждане на учредителния конгрес. Изискванията, които са дадени към учредителите по места за създаване на структури, по нищо не се различават от това, което ние правихме през 2003-2004 година, с новото време. Така. И тук е вече снимката, която ние не притежавахме, но която администратора на група реши да публикува. Ще ви помоля, колеги, снимката да я видиме, защо смятаме, че става въпрос за политика, защото виждате администратора на групата, който е сложил на врата си бач с делегатската карта, която ние току-що ви показахме. Интересна е фигурата зад него, която крие лицето си. Това е Анастасия Балабанова. Интересна фигура. Член на групата на господин Янко Янков, която е племенница на бившият заместник кмет на града Велизар Балабанов, който бе принуден от ГЕРБ да се раздели с мястото си, след като два пъти го взривяваха и палиха, и дъщеря на собственика на Ферал, една
от фирмите, която беше сред най-приближените в кръга Желев. Така че, там е бил и Дамян Тончев, отделно от групата. Това е член на младежката организация на НДСВ, бивш, който открито казва, че преминава в партията на Бареков. Виждате колко интересно става, че аполитичната група изведнъж се появява с ръководителя си и определени активни членове, видно от това, което пишат в нея, на един учредителен конгрес, без, виждате ли, да знаят, че учредявайки една партия, те стават и нейни членове. Господин Йорданов, стигаме до същността. Това цялото, вече съгласен ли сте да ми повярвате, което твърда от 8 месеца, че създаването и войната между двете групи не е нищо повече, освен една обикновена, нормална политическа битка? Аз съм крайно изненадан, тъй като няколко месеца търпях обидите и клеветите на въпросния господин, който усилено се мъчеше да убеди всички членове в неговата група, които са и които членуват и в нашата група. Той се мъчеше да ги убеди, че ние, създавайки тази група, ръководейки тази група, се стремим да правим политика, от която да ползваме политически дивиденти. И виждате ли, едва ли не търсим общински места, кметски места, депутатски места. Аз наистина не исках, колкото и да бяхте убедителен, не исках да вярвам, че има някакъв план и някакъв заговор в цялото действие на този администратор, на тази група. Не можех да повярвам, че един човек може да манипулира и да използва толкова огромна маса от хора за личните си политически амбиции. И ще ви кажа защо. В неговата група на господин Янков непрекъснато имаше стремеж за набиране на нови и нови членове, дори и те да не знаят, че членуват в тази група. Идеята да се натрупат бройка от 6-7 трябва да кажем, човека, че и при нас в Истината за Стара Загора също се случват подобни неща. Да. Активни членове изведнъж решават, че те трябва да направят идеите по-популярни и започват също да приобщават хора, които нямат никаква представа, че са приобщени, и това предизвика и доста негативни реакции. На мен ми направи страшно неприятно впечатление на няколко пъти да съм участник в разговори, в които се споменава, че виждате ли, зад мен стои група от 6000 души. Това са думи на администратора на Янко Янков. И аз така някак си не го приемах на сериозно, защото нали все пак зад мен стоят 6000 души. Какво значи да стоят? Това е една социална група, в която всеки взима участие по дадени проблеми или решения, или дадени предложения. Но някак си на мен това ми прозвуча, като виждате ли, аз ръководя тази група и тя е един вид електорат, с която мога нали, да променям нещата в града. В същото време, за да... Тъй като в момента представяме нали, снимки и факти, тъй като обикновено нали, казват, че ние интриганстваме, ние сега да представяме фактите, след това естествено ще зададеме няколко интересни социални и политически въпроси, които възникват от това. Та, обяснението на съответният говорещ с Бога, или поне говориш с някакви гласове, не знам, тук трябва специалист да се произнесе с кого точно говори. Казва, че е отишъл да говори с Бареков, направил е среща, да не се връща павилиона. Но започват да се оформят много интересни релации за господин Янков връзки. Да не го търси в Google. Какво е странното? Говоря вече като политически анализатор, а не като водещ просто едно предаване. Уважаеми дами и господа, господин Янков е стар политически играч, въпреки младата си възраст. Самия аз съм играл с него преди 6 или 7 години. След това беше приближен до щаба на Дамян Георгиев,
който се бореше усилено да заеме той кметското място вместо Живко Тодоров. А господин Янков беше изключително активен по време на референдума за закриването на полигона в Змеево, а заедно с него изключително активни бяха Мария Динева, общински съветник, и Николина Горова, общински съветник. Същите дами са членове на неговата група. Госпожа Мария Динева, която е била гост на въпросния конгрес, за който говориме, странно как се оказва един от хората, качили най-много членове в групата на господин Янков. Госпожа Динева, странно как се оказа един от инициаторите да се започне представяне на общинските съветници, което обхвана 5 имена, между което и нейното, където 3 от имената, добри общински съветници според мен, работили доста добре по проекти, социални проекти, важни за града, бяха тотално оплюти като анонимници, взимали на празно парите и така нататък, но за сметка на това господин Мануил Манев от ГЕРБ и госпожа Мария Динева от ЗНС изведнъж се оказаха света вода не напита. Чухме атаки срещу господин Боричев от БСП, чували сме и сме чели атаки, които ние също ги имаме, нали, свалени на файлове срещу кмет, общинско ръководство. И в един момент да се твърди, че не правиш политика, когато основни политически играчи в Стара Загора явно те съветват, явно ти помагат да създадеш една социална платформа, която да стане основа на политически игри, е глупо. Ние поне си казваме, че искаме да правим политика. Отхождайки от това, като администратор на истината за Стара Загора, кои политици са в групата, кои бяха в групата, защо си тръгнаха? Ами, в нашата група, аз си мисля, че все още и госпожа Динева е член в нашата група, но това вече... Но не ни е качила хора. Не, и... Така в последно време не взема и участие, от което следва, че тя само чете и наблюдава какво става в групата. Господин кмета беше участник в нашата група, но поради не знае никакви причини, вече не пише и не чете в нашата група. За други политици не мога да кажа, тъй като лично не ги познавам, но виждам, че доста сериозни хора с познания пишат в групата, коментират от време на време политически неща, които правят впечатление на гражданите и на членовете в групата, че хората са запознати с политическото и с политическата игра, която де-факто работи в момента. Бих желал да кажа, че докато бяхме с господин Янков, многократно е споделял, когато бяхме в една група, многократно е споделял, че може да разчитаме на помощта на госпожа Динева, на господин Жеков. Но така и аз с тях не се видях и такава среща не съм осъществил. Аз съм по-склонен да приема, че това е поредната, как да кажем, нестояща на сериозна почва хвърлена в пространството бомба. Но така или иначе, от всичко, което казахме до тук, започват да изглежда странно нещата. Забелязвам организирана последователност в цялото водене на тази група. Аз също съм администратор и също водя групата Истината на Стара Загора, но моите действия са хаотични, произволни, понякога моментни, грешни. Да, грешни, нали, понякога грешни, което не отричам. А там самото водене на самата група, самата подготовка, вижда се, че тук има нещо замислено, нещо целенасочено. Като пример бих дал големия спор, който се разрази около джамията и броя на изкланите старозагорци.
където пред цялото ми така отрицателно взаимоотношение, което имаме с господин Янков от 2007 година, нали, и всички опити да повярвам, не мога да приема, че написаното от администратора на групата е негово писане, най-малкото относно теорията за 7000 изклани, относно Сюлейман Паша, ордите, относно напускането на войските и чак тогава започването на кланета. Една теза, която наскоро ви запознах, беше соросоидна и която преобръщаше реалната история на Стара Загора. Това беше писано от професионалист, историк, със скорост на литератор, без правописни грешки, а пък сега да не се лъжем и двамата администратори, нали, малко с така не сте много внимателни към правописа си, когато комуникирате. Така че със сигурност групата се контролира, казвам го най-отговорно и професионално, но такъв контрол върху една социална единица, съдържаща около 100 активни и 5000-6000 четящи, нали, да се осъществи от човек със средно образование с четворка по литература от механотехникум е доста трудно. Най-малко липсват му поне двата тира книги, за да може да направи това нещо. Защото един човек, който греши промискуитет с идентитет, за който, нали, лустрация и менструация общо взето си приличат, много трудно би успял да хване дебрите на социалното комуникиране и манипулация, за да успее така успешно да се справя. Какви са интересните релации? Самите действия, които се така бяха подредени във времето, показваха политически професионализъм в излагането и подготовката и работата с тази група. Какво ми направи впечатление? Първото нещо, на всяка цена се стремяха да натрупат определена бройка хора, която да надвиши 5000 човека. Второто нещо, което ми направи впечатление, се започна масово да се обявява много често всичко това, което е направено от групата, като полезно за града, като акции, като... Направиха акции, хубави акции, не, така направиха. Е, така е, да не... но самото излагане, самото показване следва един модел, политически модел, когато се подготвя дадена организация или партия за навлизане в властта или за използването на някакви дивиденти. Обяви се бал, на който бал трябваше да се покаже какво е свършено на общинските съветници. Не можаха за 24 човека, няма какво да покажеш. Започна да се показва всички акции една по една, което ми навежда на мисълта, че това нещо трябваше да се види от определени хора и в един момент, когато се отиде и се кандидатства с тази група като обществена полезна, те вече да са запознати официално с две думи. В последните месеци се правиш открит пиар на самата група, колко е силна, колко е активна и колко е полезна или какъв коректор е в властта между гражданите и общината. Драги зрители, първият човек, който използва Фейсбук за политика и то успешно, това е Барак Обама, който изненада всички при първата битка за Белия дом, когато чрез Фейсбук успя да постигне изключително висока популярност сред младите хора. От тогава Фейсбук, като социална единица на всяка една отделна група, винаги е била от интерес на политическите структури. Какво се случва? Започвайки от един безмислен референдум за полигона в Змеево, изведнъж срещаме имената на две общински съветнички, яростни противници на ГЕРБ, управляващите в момента, които заедно с медийния експерт, така да го наречем Янко Янков, успяха да накарат общината да похарче за лудо едни пари, без абсолютно никакъв резултат. На второ място, една безмислена битка с омбудсмана, която проведе господин Янко Янков, обвинявайки в това, че нейната длъжност е безмислена, че получавала 1200 лева
безмислено, че не вършила никаква работа и заявката, че едни 60 хиляди лева, които омбусманката имала там да раздаде, по-добре да ги дадяли на неговата група, щели да свършат повече работа. Така че той сблъсък с омбусмана стана в много интересен момент, когато също група общински съветници извън ГЕРБ проведоха атака в общината срещу нейната дейност. Трето, което ми е адски странно, и тук ще задам един въпрос. Дали разследването, което започнахме за конфликт на интереси, отдаване на сделка на приближени, а именно общинския съветник Добрин Янков е в роднински взаимоотношения със собственика на спечелилата за антипаркинг колчета фирма Търга, в абсолютно нарушение, което ние ще ви го покажем, изчакваме просто официалните документи да бъдат подписани и ни предадени от общината, защото ние ги имаме на копия, но не са официални. Чакаме ги официално и веднага ще ви покажем как тази сделка, странно как някой чиновник си е затворил очите или някой го е накарал да си затвори очите и зад гърба на кмета 86 000 лева народна пара от бюджета са заминали в една фирма, управителката на която много странно се оказва учредител на партията на господин Бареков в неделя. И която между другото се явява съпруга по смисъла на новият граждански кодекс, така ли? Новия семейен кодекс, колкото и господин Янков да твърди, че е ерген. Факта, че той има две деца от тази жена по смисъла на новия семейен кодекс ги прави семейство. Та брат дава на снаха, а брат и снаха правят партия. Странна работа се получава. Въпросът ми е, абе, как аджеба до този момент в тая община не сгрешиха нито един път и гледа внимателно документите, па тук да вземат да пропуснат и изисквания на обществената поръчка и да прегледат някои от документите, които ние сега скоро ще им посочим. Трета странна връзка е качването от госпожа Мария Динева, общински съветник, гост на конгреса на господин Бареков, заедно с делегатите от група за истината за Стара Загора, по едно и също време, само тя стояла в ложите, те стояли там, дето гласуват. Поради каква причина госпожа Мария Динева е един от най-качващите нови членове на групата? Странна работа. Странно е също така, ще ви помоля, колеги, да пуснете мнението, което е за офиса на господин Бареков, изказано на 8 януари. Не, нямаме го, извинявайте, но така или иначе има го в интернет, че там, където е горяло, пак ще гори, по повод запалването офиса на Бареков, което е последвано веднага от съвет, че по-добре е да не се слага в центъра, че тук виж някой го взриви и има и пострадали граждани. И същия този човек, който е толкова против офиса на Бареков, 8 януари, на коя дата беше, значи две седмици след това се оказва учредител на неговата партия. Моя въпрос е, господин кмете, кой е той чиновник, който не провери дали общинският съветник Добрин Янков е подал декларация за конфликт на интереси по отношение сделката с медиа груп ЕООД, собственост на неговата снаха? На която той е бил. На която фирма той е бил и управител. Как така става, че иначе окатите администратори в общината изведнъж пропуснаха да видят, абе аджеба, че тая фирма не отговаря на условията, които те са ги написали в тази обществена поръчка. Как така едни пари на гражданите, контролирани от ГЕРБ, за да се харчат за народното благо, отидоха в ръцете на учредители на партията на господин Бареков? Госпожа Мария Динева, как става така, че на всяка акция, която господин Янков
провежда и рекламира, вие странно как сте някъде наоколо или активен участник, а не сте провели нито една, примерно, акция с останалите групи. Странно също така е да си зададем въпроса, защо аджеба омбусмана, който държи едни 60 000 лева, бива атакуван толкова грубо, че не си върши работата. Тя беше атакувана и по насока от групата, която създаде електронния сайт Е-Община, който всички виждаме, че е доста полезен за нашия град. Тази същата група, Истината за Стара Загора, на Янко Янков, която малко може да ви обърка, тъй като е копия на името на нашата фирма, на нашата група, как същата група на господин Янков постоянно омалуважава и отхвърля ползата от създаването на тази електронна община, на този сайт, който е свързан както с общината, така и с граждани от Стара Загора, които на доброволно начало създадаха този сайт, за да може да бъде в полза на общината и на гражданите. Пълна и силна атака спрямо нещо полезно, което е създадено, но не е в тяхен плюс. Вижте, ние нямаме в никакъв случай претенции към никой, който заявява, че иска да влезе в политиката. Според Конституцията на Република България всеки има право да бъде избиран и да бъде избираем и да избира. Когато някой реши да влезе в политиката, не е грешно, не е страшно да го заявиш. Ние заявихме, че искаме да правим политика. Най-вече под мое влияние, признавам си, защото аз продължавам да мисля, че основната цел на социалните групи е да упражняват контрол върху властта. Нещо, което последните 23-4 години ни изигра изключително лоша шега. И ние се стремяме към това. Ако това е политика, да искаш хората, които си избрал, да се отчитат пред тебе. Ако това е политика, да им показваш грешките и да искаш те да се отчитат, кой ще изправи тези грешки. Ако е политика, да искаш да ти кажат защо дават пари за нещо, което се прави лошо, да, ние сме политици. Но да твърдиш, че стоиш далеч от политиката, а тихо и подмолно, с кой знае какви средства, да създаваш социална структура, която след това наготово да я пускаш по политическата парзалка, е идиотско. Поради простата причина, че тази игра, този цирк, който се нарича политика, е на 4000 години. И ако господин Янков си мисли, нали, с образованието, което има, че той може да промени правилата на тази игра, тогава наистина мнението, което имам за него, си е напълно реално. Аз имам интересен въпрос, който бих искал да задам и на госпожа Мариана Христова, която е областен координатор на България без цензура. Госпожа Христова, вече тръгнаха слухове, че господин Янков ще влиза в политиката от вашата партия. Окей, чудесно. Нека. Въпросът е, вие смятате ли да водите политически дебат с гражданите? Как смятате да реагирате на политическите амбиции на един човек, който се разрешава открито да заплашва? Ще помоля колегите да го пуснат. Заплахите са към членове на групата. Да, заплахите са към членове, към които мене, не са съгласни с него, които не са съгласни с него, които изразяват различно мнение, са изтривани. По-скоро името на тая група трябва да се казва група за цензурата на Стара Загора, но както и де. Виждате с моето старческо късогледско зрение, виждате една от заплахите, но така или иначе тя има и в интернет, където се отправя към мене. Уви, старче, тук виждам, сега не мога да отида там. Но така или иначе, демонстрирам ви една заплаха, която, дай малко надолу да се види как следва едно след друго. Мисля, че колко и малка снимката, този титан
на Старозагорския механотехникум, нали, все пак се разпознава. Ще те помоля, дай друга заплаха, айди тая към мене, дай друга заплаха към друг член. Нали, момент, служи червена точка, защото тук езика е лекичко така пеперлив. Ще ви цитирам, Янко Янков, Генчо, къде да дойда да те видя, да ти се представя как се казвам, че нещо май много си си повярвал. Кажи сега, сега ще дойда да ти запаля врата. Така, втората, служи още една червена точка за всеки случай, че тук звук, нали, езика от пеперлив преминава вече към, нали, така. Путио, нещо много си запознат живота ми. Джипа ми е там, защото бях на мола, нали. Така, престани да ръсеш лъжи, да не си тръгнеш бързо за Кипър, обитак нещастен. Дай да видим следващото, което така върви. Какво е? И аз лъжи и трета червена точка от там нататък, да, нали, вече всичко да минава, че така е, изрод, пази се. Това е много интересно, това ще го изчета, защото ми достави огромно удоволствие. Янко Янков, специално обращение към Шопара, това съм аз, уважаеми дами и господа. Шопаре, не знам колко партии си сменил и каква политическа проститутка си, но явно за никакъв не става, щом си вадиш такива тъпи и селски умозаключения. На картата ми пише гост, а не учредител, това вече вие, нали, ще приемете какво пише на картата. Ние ви показахме какви са картите. Сега, нека да обясня моето политическо кредо. Да, бях в политиката, в само една партия все пак, за съжаление. Но това, което трябва да кажа, е, че поради решението ми да започна да обслужвам различни политически структури професионално, моето връщане в политиката се отлага за около 150-200 години. В същото време, когато сме говорили и обсъждали, аз винаги съм казвал, че работата на политическите анализатори, политическите съветници, пиарите, политолозите е да получават пари за работата, която вършат. И тъй като Роналд Рейгън е казал, че тази работа е втора в света, но е много близка до първата, винаги съм казвал, че в случая аз се превръщам в една политическа проститутка, след като мога да взема пари на всяка партия и да й помогна да създаде организация, да й направя стратегия на местно ниво, да давам съвети. Разликата, уважаеми господин Янков, между политическата проститутка, каквато явно съм аз, и политическата курва, каквато се очертава да станете вие, е това, че аз взимам пари и върша работа професионално, а вие явно ви идва отвътре по душа. Нека да не бъркаме проституцията с курвалъка, моля ви. Така че, интересно ми е България без цензура, дали е готова след пожара, който преживя, след бисер петното, след останалите негативи, които бяха демонстрирани в Благоевград, Русе, Видин и така нататък, дали е готова в Стара Загора да започне битка с подобен фронтмен. Госпожа Мариана Христова, областният им координатор, май не бих казал, че би била изключително доволна, да не говоря за господин Дамян Тончев от младежкото НДСВ, други хора, които в края на краищата имат образование, за разлика от средното образование, което господин Янков, нали, размахва като успял човек. Йордане, ние зададохме въпроси и от сделката, за което бяхме заплашени днеска, че ще търкаме съдебните скамейки, явно ще ни съдат. Да, нормално. Зададохме въпроси и към няколко политици. С какво впечатление оставяш ти? Какво е от тук нататък, според тебе, ще се случи? Направи едно, като все пак стар политик вече, нали? Направи едно предвиждане. Какво според тебе мислиш, че ще се случи?
Аз първо искам да кажа на човека, който смята да става политик, че в политиката такова поведение не се приема от гражданите. Върви. От избирателите, от гражданите. Ще кажа защо. Не можеш да се подиграеш с доверието на хората, които ти вярват, че правят нещо добро за своя град. Че инициираш и организираш акции, които са в полза на нашия град и го правят за това хората да живеят по-добре и да се чувстват по-добре. А в същото време вътре ти в себе си да правиш стълбичка към своята политическа кариера и в един момент моето предвиждане какво е? Въпросният господин ще зарежи групи социални, ще си поеме по пътя на политиката и въобще няма да го интересува. Плагиатстваш. Това днеска ти го казах на обяд. Плагиатстваш. В момента може, и го пишеш за такова, станал си политик вече. Може и така да е. Стига, моля ти. Може и така да е, но... Това трябваше аз да си го кажа. Ти... Това не е правилно. Не може, когато членове на твоята група създават петиция в полза на музея на религиите и ти да им отправиш такава заплаха на човека, който е създал петицията и да му кажеш, че тази петиция трябва да е твоя, той няма право да пуска такава, защото не е администратор и така нататък. Това може да не е политика, това може да е нарцисизъм или в крайен случай може да е комплекс на Пиноккио. Това не може... е едно заболяване, което се лекува сравнително ако лесно, ако отидеш при специалист. Ако ти твърдиш, че си създал една група с ясна цел и с правилни и добри цели за гражданите на Стара Загора, не може, когато едно мнение е различно от твоето, този, който го е изразил, да бъде изтриван от групата като член на групата, да му бъдат изтривани постовите. Това е по-добре, отколкото болшевиките, които разстрелваха направо. Е така, но сега времената са други и може би това е същия прием, само че в по-интелигентен вид. Моля ти се, у нея палачи са били много по-интелигентни. Те поне са чели Маркс, манифеста, дай сега да не вдигаме нивото чак толкова на... Както и да. Онова, което ми направи впечатление е, че там в групата има едни правила, в които не трябва да се говори за политика и не трябва да се пускат политически постове. Не знам с каква цел е направено, но когато администраторът пуска такива теми и участва в такива теми, значи не може ти да отидеш на учредяването на партията на Бареков, да разговаряш с него... Не с него, с Ангел Славчев. Не. Ангел Славчев... Той твърди, че е отшъл да разговаря и е разговарял с господин Бареков. Факт е, че ние имаме Бареков. Всичко, което те имат. Факт е, че знаеме кои са били там. Значи ние сме си имали наши хора, което е нормална практика в политиката. Искам да разбереш друго. Не може ти да отиваш да водиш един разговор, да твърдиш, че на собствени разноски отиваш за благото на града да говориш да няма такъв офис. След това обаче да напишеш, че виждаш ли, ти си бил готов да му намериш такъв офис в града и да заведеш 7 или 8 човека с теб от групата, които да ги вкараш в учредяването на тази партия и те да не знаят за какво отидат там. Скибай ме мене, те неща се играят, нали ти казах от много време. Напълно нормално е. Ми, така е. За съжаление, уви, нали, казах, малко само книжките на човека, за да знае, нали, как се прави, така но, че поне добре, да го скриеш. Но в тази група ние знаем, че има всякакъв тип хора. Нали, а те хората сами да си направят. Не може ти да излезеш и да вземеш всички хора там за бълъци или за риби и да им кажеш, виждате ли, аз отидах на разходка, обаче вие трябва да ми повярвате. И в момента, в който хората му опонираха и написаха, че не са съгласни и не вярват в това, те от 62 поста бяха изтрити 30 от тях, с което той показа, че прикрива нещо и оттам започва значи, да бъде е говорил, да кажа и аз. Дай да знам, може с Бареков да са засякли в туалетната, не знам, но разговорът проведен от господин Янков е с Ангел Славчев, заместник-председател на партията, главен секретар. Това е човека познат на старозагорци от тримата тенори, които по време на протестите идваха и се опитваха да яхнат от името на старозагорци тези протести, които по-късно се разпаднаха. Дончо Дудев тръгна на една страна, Ангел Славчев тръгна от друга. Дете на генерал, комунист до мозъка на костите, бих казал болшевик, който се гордее, че се нарича Че, на Че Гевара. И неговата идея е световен комунизъм и световна революция. По-интересното е наличието на Анастасия Балабанова, на този учредителен
конгрес, защото това поражда въпрос дали това не е опит на двама сериозни играчи преди години в политиката на Стара Загора по някакъв начин отново да намерят писта, на която да се върнат. Интересното е, нали, че госпожа Мария Динева и господин Евгений Жеков са били там, а в същото време, нали, тази група се подкрепя изключително от водещи политици на ГЕРБ, считайки, че тази група така защитава постиженията върху всичко. Ето много въпроси, които се появяват. Появяват се в мен, появяват се в Йордан, появяват се и в хората, които се занимават с политика. Дали ще се появат в други хора, това вече бъдещето ще покажа. Ти нали разбираш, че всичките тия хора, които са се организирали и са събрали в тези групи с една единствена цел да бъдат с нещо полезни на своя град и в момента или след дни разберат, че са били използвани, как после някой може да убеди всичките тия хора, че виждате ли, има и различни други, които искат да направят нещо по-различно от това, което правят политиците, това, което правят държавниците. Ние вече не можем да ги убедим в това нещо. Разбираш ли? Те остават поредното разочарование. 24 години, през 4, през 2 години, всеки го убеждават в нещо. Моля ти се, дай да не се надценяваме, че нали, имаме някакви... След като 24 години намяткат по всякакви избори, значи могат да убедят. Но това е политика. За мен това е политика. Да, лоша политика. Да, ние вършиме политика, която за момента считам, че е по-близка до гражданите, повече защитава техните интереси. Но такава е политиката. Ще помоля да ми пуснете, тъй като имам да задам един въпрос за МОЛа. Значи, имам въпрос към директорите на МОЛ Галерия и Парк МОЛ. Притежавам твърдение от господин Янков, че той е търговски директор на МОЛ Галерия, стои на входа и на изхода, както пише, и да забравя за договорите за реклама и в двата мола. Уважаеми господа директори на двата мола, наистина ли господин Янко Янкови е търговски директор? Щото ако е така, да не взема да идвам въобще при вас. А пък ако не е, тогава значи не само мене ми, бая хора ни пускат по парзалката. Айде вземете да ни дадете един отговор. Аз ще ви го изпратя и официално на писмо да прочетете. Но все пак ще очаквам отговор тук в предаването, да идвам ли да ви взимам реклама или господин Янков вече ме е отрязал. Не знам. Така или иначе, това предаване, което направих с огромно удоволствие, признавам си, имаше за цел да покаже едни факти, не само в интернет, но и тук, наживо. Имаше за цел да покаже, че всеки може да бъде политик, а пътищата да стигнеш до политиката са различни и всичките са усрани. Така или иначе, умението да бъдеш добър политик, дами и господа, се състои в това да се мажеш със слайна и да обясняваш на всички колко е хубаво и колко е добро това. И как хубаво мириш. Зададохме и някои въпроси, които ще ми е много интересно. Мария Динева, Янко Янков, Анастасия Балабанова, може би кмета, да отговорят. Добрин Янков също е добре дошъл да отговори. Ние сме отворени и по закона за журналистиката, ние трябва да им дадем право на отговор, стига да го поискат. Достатъчно е да се обадят на мен или на Йордан и в следващото предаване ние веднага ще намериме как да влезат и на живо да дадат своите отговори. Свършихме си удоволствието, както се казва. Казахме си нещо, което отдавна го знаехме и търсихме начин просто в правилното време да го разпръснем.
Но за да завършим с нещо хубаво, Йордан ще ви каже за една инициатива, която започна с нощи в фейс групата Истината за Стара Загора и която до днеска набра сериозни така алименти. Драги зрители, с нощи по BTV видях репортаж, който ме развълнува и в същото време ме натъжи. Снимката ще ви помоля. Ще ви разкажа накратко. Баща отглежда двете си деца с 80 лева на месец, шие обувките им, за да ходят на училище. Две момчета на 8 и 12 години от Свещовското село Деляновци вървят по 14 км пеш на ден, за да отидат на училище в съседното село Морава. Третокласникът Ангел и батко му Светослав живеят с баща си Евгений Стефанов в близо 100 годишна къща. Семейството съществува с скромните 80 лева на месец. Майката събрала багажа на бащата Евгений и ги изхвърлила от къщата заедно с него и двамата по-големи синове. Тя ги изгонила като мръсни кучета, разказа със сълзи на очи бащата Евгений. Тази история разчувства стотици хиляди хора из цялата страна и затова аз реших да я споделя в нашата Facebook група и да предложа на всички наши членове и граждани от Стара Загора да организираме дарителска акция, която започна от днес 30 януари 2014 година и ще продължи включително и до 3 февруари 2014 година. Смятаме да съберем вещи и пари, които ще занесем лично на бащата Евгения и неговите деца. След проведен разговор с бащата от мен, той ни заяви, че за него даже и да не занесем нищо предметно, за него е една утеха, че не е сам в трудната битка с отглеждането на своите деца в този тежък зимен период. За него той каза, за мен е добре да чуя една добра и приятелска дума, която ще ми даде шанс, ще ми даде възможност да се боря с трудностите. Искам да ви кажа, че идеята много бързо набра одобрение и само за един ден във Facebook групата има събрани... един ден, 20 няма часа. Един, да, няма 20 часа реално. Около 20 часа ние вече имаме събрани 500 лева, дрехи, пералния, компютър, дрехи за децата, хранителни продукти и вещи за дома. Искам да ви призова, ако някой от вас желая да се включи в нашата акция, може да се обади на телефон 038-30-34-30. Това е личният ми телефонен номер. Може да се свържи, ще му бъде обяснено по какъв начин може да направи своето дарение. За онези, които нямат възможност да излезат от дома си или да донесат това, което искат да дарят, аз осигурявам транспорт, с който от домовете ви ще бъде взимато всичко. Това с аз, дай. Осигурява така, се да. Транспорт. Така. И най-важното, което искам да ви кажа, всичките дарения и помощи, които ще съберем, лично с членове от групата ще занесем на место в селцето при бащата и децата и всичко това под отчет ще бъде отчетено в нашата група. Нека да допълня за идеята, която коментираш с бащата, защото няма да го кажеш, предполагам. Скромността е хубаво нещо, но само за хората, които нямат други качества. Всичко, което, тъй като се събират доста дрехи, техника и така нататък, семейството ще избере това, което му е най-нужно. И ако остане нещо, защото бъдете убедени, че това се прави и в Пловдив, и в София, и на други места, както ти го каза. Да, ние получихме вече от доста градове, получихме адмирации за тази, за това начинание. Хората искат да се включат заедно с нас, да обединим усилията си. Та това, което остане, нали, в повече и което няма как да съхранят, да използват или това, ще бъде предоставено, нали, на други нуждаещи се семейства. Това е желанието на бащата, тъй като той досега не се е сблъскал с такава акция. Нали. Лично него мнение, той казва, аз ще отделя най-важното и всичко останало, което е в повече, ще го даря на хората, които имат нужда. Затова аз ви призовавам, ако някой има желание да помогне на това изстрадало семейство, а също така и на много други, защото нашата акция ще продължава.
Моля, обадете се на телефонен номер 038-30-34-30, Йордан Йорданов се казвам, и вашите дарения ще бъдат доставени до врата. Ето, и хубави неща се случват. Всички фейсбук групи в Стара Загора са правили не едно и две хубави неща. Те спечелиха първата битка. Не една. Всички фейсбук групи спечелиха първата битка за джамията. Сега ще видим как ще продължи тя в Пловдив. Но ето, хубави неща се случват. Призовавам ви да помните хубавите неща. А пък лошите, които преди малко ви ги разказахме, просто го имайте едно на ум и след това го хвърляте в кофата за буклука. Но така или иначе, успешните тандеми винаги са така. Доброто ченге и лошото. А на мен ми и отива. И на възраст, и на външен вид. Така или иначе, идва понеделник, 3 февруари, много хубав ден за някои хора, ще бъде интересно предаване, ще се видиме тогава. А сега, приятна вечер!